този проект да направя лисица, защото ми е любимото животно. Отнеми поне около 2 часа, защото първо трябваше да отида на гребната база да събера мъх и такива много неща от горичката. После се прибрах и реших да го направя. Аз научих, че когато майката роди малките си, те се раждат сляпи. И след 2 седмици те проглеждат, но лисугера майката го държи отвън, защото иначе може да изяде малките, а пък те прохождат след 5 седмици. Така. Проглеждат, иначе да. Те си си ходят. Тогава те с майка си, първоначално, те си играят на майка си опашката, като това започва да им помага с лова. Пък тогава, когато майката не може вече да ги удържи, отива с тях на лов да ги учи. Тя има няколко барлоги за аварийни случаи и когато вземе повече храна, си ги складира и ги остава за по-късно. Откъде направи проучването? От Google. Google. Отнеми няколко време, доста време от мен да потърся. Например, колко? Часове или дни? Не, часове. Часове. Потърси ли помощ от някой при изработката на проекта си? Да, трудно ми беше малко да оформя хрупата, защото не знаех как да я оформя, как да я държа. И виждам, че си използвала и силикон, за да стане това. Ето тук си личи. Плейдото вече е кристализирало пък на там, където си искала да използваш точно него. Съставено е от пластелини от плейдо. Защото от някои части да. Нямах много пластелини. Да. Да. Отлично изработено, много добре създаден проект. Добре, имате право на въпроси.